Днес в Героите на Радо историята е за уличен артист, който в очите на околните е просяк. Поиска ли Луиза да ви развесели, тя ще го направи. Примерно, това е една кърпичка от джоба и почвам да търкам прозореца и той е такъв ха-ха-ха-ха. Искате костюм? Да, тя ще го направи. Това върви в комплект с червен грим и с рогата. Извинявам се. Може ли да забърква разтвор? Може. А да шпаклова? Може ли? Ама разбира се. Циркаджийската, ама... Хората си мислят, че на светофара просиме, само да знаех какво правиме. Правят училище за цирк. В момента, в който дойдат на гости, след това децата и си кажат еха! Това нещо ще стигне... Взима от общината трафопост под наем. И за да го превърне в цирк, играе на светофара. Та-да! Луиза няма пари, но има най-важното. Благодаря ви много! Успешна вечер! Бизнеса! Обичта на публиката и мечта, която да сбъдне. Гледане, а? Да направи училище за циркови артисти.